Според доктор Татяна Матева, която е общо практикуващ лекар в Русе, миризмите сами по себе си не са вредни. По думите обаче, токсични могат да бъдат носителите на тези миризми, като тежки или прахови частици, които могат да бъдат регистрирани. Българинът мръсния въздух го разбира всякак. Принципно, в България нямаме нормиране на аромата на въздуха. Значи имаме нормиране на запрашеност, на тежки частици, вредни газове и т.н. Но нямаме нормиране, нямаме критерии за миризмите във въздуха. Първо. Второ, миризмите във въздуха не са, принципно не са вредни. Като, сами по себе си като миризми. Почти ни хора ги усеща, други не ги усеща, с който е с целогодишна крема, например, той няма да усети ни миризма, ни нищо. Самите миризми не са токсични. Това са летливи вещества, те затова така, нали, летливи, те летят във въздуха, изпаряват се и т.н. По същия начин, като си изгорите в филийката вкъщи, като забравите в тостера или печете баницата не за 30, а за 60 минути и вмириш цялата ви къща на изгоряло, това не е токсично за вас. Токсична е изгорялата баница, ако я ядете, нали? Но самата миризма не е токсична. За избягването на отрицателни въздействия, промишлените предприятия трябва да се разполагат в подветрената част спрямо жилищната зона, коментира още доктор Матева. В Русе част от заводите ни са така построени, че са в надветрената зона, като тухне вятъра и ги вкарва в града аромати, вредни частици и т.н. Но пак чисто технически казвам, аромата не е токсичен. Токсични са носителите на този аромат като частици допълнителни. Това пак, дали ще ви мириша на препечен хлен с горял хляб, дали ще ви мириша на карамелизирана захар, аромата не е токсичен. Той е летлив. Въпрос е носителя на този аромат дали се регистрира във въздуха, като физически дали се регистрира. В тази връзка от РИОСВ съобщават, че русенци могат вече да подават сигнали за миризми директно към предприятията с комплексни разрешителни чрез интернет страницата на екоинспекцията. Това ще даде допълнителна възможност на РИОСВ да осъществява по-строг контрол за спазване на условието за интензивно миришещи вещества в комплексните разрешителни на голяма част от операторите.